ангеле вече гори. Утро облачно и хмурно, а въздушава чувство бурно. Ова рада с църни букви е натъртана и носълзлива душа подгъртана. Пред 2 години това слънчево утро, областър надна се сви и се плач Балкан от глузи. Смъртта твоя единия Христа сила Божия и всекой човек за тебе се моли. Всекой твой стих го знаеме и со тага по тебе мечтаеме. Да слушнеме дека не е вистина. Твоето дело големо смело, ние децата го носиме на чело. Твоята хуманост я имаме, твоята желба за любов я имаме. Защо и да правиме болката станува да пречи и бори, и сърцето да ни сгори. Колко само калища му Бог знае, но Бог знае колко да завиди всеки неща. Кажете на време, всичко, ако не искаме галатурите, зачува, да се държава платят панинина. И да видим да се катам на, слава, тайната ме влече на, а аз питам, отдели има какво, дикам, кажете на време. И се видим да се сосам с реалност, най-пак да ми давам сила, защото раме да се сетам, не видам. А това е вера, това е, да се вършвам да се запитам по себе. Повикувам Мармиляна и удоволствата на основните и препоръкани. Деца, постижно, бъде проблемите. Говори само отворете. Пати, ако твой отбор знаме, че има искра с патека, преко нея во моето сърце грези. И глас на патека от него съжения. Ако понижат на личето, знае само за болка. Ти мисли патек изведи. Твои, от мене до тебе всяка мисла да лета. Помисли твоята любов, до раят да чуеш. Патек зърни, що да чувство не зна. Патек лажди, си времето изнезнани. Патек и птици грабници, кои до тебе не те мама. Голуби се изгубува, но недобре се споживава. Красти, но камени, откопнеш създадени. А от тебе бисер на сълзо скроени, със своята далечна слово се благословени. Патек. Да повикувам Данила Радешко, да съм на училището на Раняревски на Лъвски. Отровен. Първата мъдра съдейства на тя. Рада за трата и лени. Другата се не трата и лени. Болест. Събраните слънчеви злата. Висра по разлика на веча. Рада за имане към декален слава. Болест. Множил би нам да чува. Рада за имата тази духовна. Езувайки и активни за монашки. Болест. Първа работа, участниците да ни пущат първи масови ролята е кухна и масови ученица. Отворете ги устите и пущете ги чувствата надо, да ги слушаме. Само ще да останат и повече. Према ли са твоите горчи? Да нема тая светлина, що може да я видят очите на истината. Да нема тая сила, що може да разкрият маската на мината. Према ли са твоите горчини? Заради ответът книгите да виждат от плановите, да способите на путниците. Не може да ги слушнат нелепите, оканята от основните. И пак отират по твоите рани, ти гледаш до нафо, горчи вкусат твоите яди. Како од очи, крвник ще звади. Оти очите ти детска помират, треперат от бисери бели, от верата ти сети много яко, от твоите устрави дрели.
Истъп е судбината Христос, искате да страдания на Твои, за верата осудя на Христос, а кръстопът страстната се сложи. Той ще не веруваш в истината, но понорът ще го трета. Да губят и во мракот се крилен, да ви угаснат очите ще светят. Но нема видимост да згаснат, тие очи, тъмнината е немощна да сjaјат, ќе треперат се светат со почет, но пеполот ни пак пораја. Моника. Моника. Danas osoba mi je stvarno šepata dramu da plaće. Kako se došpalja do sutra, porugađena taga, jedna istina. Zemljo sekjavanje na koji sekoga što napravi. Sekoj den, sekoj čas, sekoj je minut. To strahu sve festivalje misli da minale one stune na jednu. Da imaše nešto poglasno tišina. Вино кога не беше все така обично, а сега останува само бедна и губя на свете. Не останува чува да се поправя грешките до радост. Не е само годава да се вакни. Нежно се ми говори, че се на велина. Отбележувайте си обичен, обжан. Само ясно. Защо направим? Там. Коптен под достижното. Стапвам от изгубеното. Се радувам накрая. Своите бисерни очи. Далеко от мен. Студен мисли сдобува душата на другата страна. Дълбоките прекрати. Богата се любовта. А в нежите лежите на симбиоза. Свършено дното на душата, се гледам да воля и на утре се смира. Господе, поздравище за мамик, защото го много да всекой на рождение. Все още сама се запрашувам, и сама се говорам. Но кога? Кое прашање на време, кое не запива. А јас сама продолжувам, кое на душа, моите решение. За краја повикувам Ирена Андаровска од Тажната улюбена меѓу да питаните мелодичниот глас на гласот. Повторен предизвика на изречената мисла, она, од богатата на ветровица, а робинка на течие срца. Без љакувањето маглата, она, која е забила злобната душа, а западената со погледот на силата, фатен со шанците на кратата нада. Нашето жури одлучи кој се најдобро, најдобро помеѓу најдобрите ги последниве следната програма. Драматизација подготвена драматична. Естествено музичка група подготвена секција за војно театар. Драматизација подготвена на историската секција.